И здравейте, аз съм Бързака и днес ще ви представя топ 5 страшни игри по истински случаи. Като цяло страшните игри могат да бъдат доста стресиращи и напрягащи, но когато стане дума за истински случки, нещата почват да загрубяват. Мисълта, че това, което виждате на екрана е било преживяно от някого, е доста обезпокоителна, така че нека да не се бавим, а да преминаваме към класацията. На пето място поставям Neverending Nightmares. Създателят на играта е страдал от обсесивно-компулсивно разстройство, което засяга мозъка и предизвиква халюцинации и изкривяване на реалността. Именно чрез тази игра разработчикът иска да ни покаже какво всъщност представлява живота на човек с тази болест, преживяващ кошмар след кошмар. Направил съм проекция на играта преди доста време, така че ако искате, можете да отидете и да я изгледате. На четвърто място поставям No 70 Aya Bazir. В нея ние изживяваме детството на героя, след като баба му е починала, брат му е изчезнал, а той усеща паранормална активност в къщата. Чрез минаването на редица пъзели трябва да разберем какво се е случило там. Създателят на играта твърди, че къща номер 70 наистина съществува, както и че историята е истинска, но до там стига дадената ни информация. Преди месец изиграх играта и бих казал, че си заслужава да я пробвате. На трето място поставям The Town of Light. В тази игра ние сме в ролята на пациент в една лудница през 1930 година. Имаме възможността да обикаляме из това ужасяващо място и да разберем тайните му. Реално тази лудница съществува и се намира в Тоскана, Италия, като е била затворена през 1978 година, след като са били правени ужасяващи и измъчващи опити с над 6000 пациенти през годините. Местните определят лудницата като място, от което не можеш да си тръгнеш, тъй като повечето от пациентите, пратени там за лечение, никога не се завръщат. На второто място поставям Stairs. В този психологически survival horror ние сме в ролята на детектив, който отива да разследва историята за трима изчезнали човека в района. Историята е вдъхновена от инцидента на донор партито, както и убийството на Ed Gein, като местата, които посещаваме са от истинските истории, както и чудовищата, с които ще се срещаме. Направил съм поредица на игричката и ако искате, можете да отидете и да я изгледате. И на първото място поставям Колът. Играта пресъздава случилото се от инцидента при прохода Дятлов през 1959 година, при който деветима студенти отиват на експедиция в планината и биват намерени мъртви по особено брутален начин две седмици по-късно. Били са голи боси, тичали с ужас след като нещо е разкъсало палатките им, някои намерени са с изтръгнати езици и разбити челюсти, други с разбити гръдни кошове без да има следи от борба, а трети са били облъчени от радиация. Никой и до ден днешен няма окончателен отговор какво се е случило с деветимата студенти, въпреки че хипотези има много. Това остава една от най-големите неразкрити мистерии на 20 век. Поредица на игричката има в канала ми, така че можете да отидете и да я изгледате. За това, драги зрители, беше от класацията ми топ 5 страшни игри по истински случаи. Темата беше предложена от вас, за което ви благодаря, така че продължавайте да ми давате предложения за следващите класации и най-доброто от тях ще бъде заглавие на следващата ми класация. Благодаря, че гледахте, дайте лайк, абонирайте се като натиснете камбанката и ще се видим следващия път. Чао!